Паста хора, днес съм решил да ви покажа трик, който може да пробвате с приятелите си. Значи, нещо, което се нуждаете е Facebook акаунт и някой, който да приложите трика на него. Значи трика е следния. Можете да разгадаете паролата на вашия приятел във Facebook. Но проблемът е, че той трябва да я напише, т.е. той като трича можете, ако не искате да го правите наистина, можете да му кажете, че искате да си напише фалшивата парола, за да не го таковате. И днеска реших да ви го покажа това нещо. Значи, секунда само да направя нещо. Секунда само. Така, готов съм. Значи, тук примерно си пишете паролата. Но не исках просто да си слова маркетчето. Значи пише примерно, си напише фалшива парола. Carbon Games 1, 2, 3. Това ми е фалшивата парола, не може. Ако искате пробайте, но няма да стане. Нищо няма да се получи. Така. Значи следното нещо, което трябва да направите е тук, където ви пише password, да го изтриете и просто да напишете нещо. Примерно таяла нещо, примерно. След което отсъкате Enter. И той излиза какво пише. Видите ли? И това е нещо, което аз също мисля, че... Секунда само да видя нещо. Помня как някой ми беше казал, че можете да го правите същото с имейла. Но това вече си е да. И после пак си пишете password. И да, и то се става пак така. И това го затваряте. След което искам да ви покажа моята страница във Facebook, която вие можете да сабскрайбнете. Ще бъда да. Добре, че сега си напиша истинската парола. Чакам. Не влизаме. И това е моята страница с Facebook. Това е логото. Може би не го виждате, защото тук ми е другото лого. И тук имам вече едно видео. Поредицата с Евро Truck Simulator.